Сега гледам. Ти ти беше първата двойка. Къде я видя? Опа, какво е така чува? Идей спорим с съдята! Помислим малко... Иска долу! Мърда малкото. Трети Скъпи ученици, уважаеми колеги! Днес е нашия патронен празник. Днес гимназия по туризъм за 49-ти път празнува почти половин век. Вече почти половин век това училище върви по пътя на утвърждаването и се налага като едно от най-добрите и атрактивни училища в града и в региона. В този ден е нормално да се обърнем назад, да погледнем датата, от която сме тръгнали, да видим пътя на своето развитие и да отбележим, да кажем своите успехи, своите постижения.
останали? Това е Марко, не го виждам. Третият показател – най-майсторско изпълнение. Всички играхте много добре, но от всички като че ли най-добре отново се включи в състезанието отбора на 12-те класове. Да извикам на 12-ти път, аз Иван на 12-ти път. Най-атрактивно представяне. Видяхме как са облечени участници от отбора на 12-ти клас. Така че присъждаме в тази категория наградата на също на този отбор на 12-ти клас и тук да дойдат Десислава и Гория. Най-игриво от всички отбори играе отбора на 9-ти класове. Грамотата на отбора на 9-ти клас, които избраха детското хоро. Тъй като те събраха най-много желаящи да се включат в хорото. На второ място по масовост беше Дунавското хоро, за това присъждаме пак на 10-ти класове второто място. И на трето място в хоро по избор е Чучовото хоро с 11-ти клас, отбора на 11-ти клас. Ръченица, майсторски кръг ръченица. Отново имаме две първи места. Николай и Богдана от 12-тия клас вземат едната грамота за първо място. Втората грамота за първо място вземат Десислава и Гория от 12-ти клас.